Здравейте, приятели, директно от сервиза на PCTech.bg. Днес имаме PlayStation 4 Slim за почистване. Според клиентката доста грее и понякога има лек стътъринг в игрите. Сега ще видим какво е положението вътре, дали ще ни изненада с нещо, пък ако ни изненада, в крайна сметка ще го профилактираме така, че да бъде хладен и всичко да върви по конец. Бърз оглед на конзолката отвън, който не разкрива нормалните неща. Натрупан прах по отворите и ребрата на корпуса. Гаранционната лепенка още тук, което значи, че ние сме и първите. Вътрешността на PS4 говори сама за себе си. Профилактиката сигурно е наложителна, макар и да сме виждали доста по-стряскащи картинки. В случая по-важно е състоянието на термопасата, а то разбира се е втвърдено. Ако ви се занимава, може да си моделирате делвичка. Удряме бърза четка, малко компресор за финния прах и ето, че вече може да си направите селфи, като се огледате в кристала на чипа. Радиатора от ужасен става перфектен, а пък аз сега ще ви покажа един магически фокус. Раз, два, три, хоп, и вентилатора вече свети. Излъскваме вътрешността до заводско състояние, сменяме термоподложките с чисто нови и конзолата вече е готова за интензивен гейминг, без притеснения за прегряване, забиване или други неприятни проблеми. Ако имате нужда от професионален съвет, профилактика, грижа за устройството, билд на нов компютър, почистване на конзола, профилактика и ремонт на компоненти и периферия, каквото ви трябва, свържете се с нас, намираме се в град Пловдив на братя Бъкстон 10, Кючук, Париж, или посетете нашия сайт PCTech.bg, откъдето може да се закупите вече над, може би, 12 000 артикула. Чао и до скоро!